Здравейте, гледам стани, пардон, последния печели изпържих кюфтетата, тези кюфтета аз съм ги оформила, като им добавих хляб, яйце и подправка за кайма и брашно, защото яйцето много ги я разкашка каймата, а тук правя миш-маш. Сложила съм му и Марко, защото се задели и ще се развали съвсем. В миш-маша съм сложила лук, чушки изпечени от магазина, за моркова каза ще сложа маслинки, една лютива рибка и чисели краставки. След това сирене и яйца. Като стане готов, ще ви го покажа в отделно видео. Ако ви хареса това видео, сложете лайк, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи и се абонирайте за YouTube канала ми. Абонирането е безплатно. До нови срещи!